Оле, ние влязохме в градинката. Аз ще бъда. Много ми хубав денява, съм много претоварена. Е, как? Здравейте! Вас ли познава? Не, обаче сега се запознаваме. Ето го подаръка. Виж какъв подарък. Той е може би най-тежкият подарък. Съжалявам, че не мога да ви обидя внимание, но ви обещавам, че ще имам специална среща. Имам удоволствието да ви връчим диплома, когато сме на горе да ви... Това не е за на пътя. Не, ще дойде. Добре, добре. Обещавам ви, че ще се срещна с това, което направихте за нас. Благодаря ви. На дън, Благодаря ви. и пътеки. Тропната се във вниманието. Тропната се във вниманието. Благодаря Айде, ви. хубаво прави. Много години. Влизай вътре, искам да Влизай. Айде, защото ме страх, аз ще го шутя с това. Айде, ти ще мисли кама, като ще Влизай вътре. Да ви пази Света Богородица. Нашите роки, които произвеждат закуски. Не ви запомних. Не ви... Боряна, ти знаеш. Абе, всички сме. Айде. Добре. Дава при булката! Дорива! Не пред прага! Не пред прага! А така! Браво!